Здравейте, пичи и пички, аз съм Пирос Пъзив и играем малко. Ще направя нова поредица на това какво е. Играл съм малко играта, това мултиплеер, синглплеер, личен мод, тук какво е това? Някакви с тия работи и ще играем малко синглплеер. Минах първото ниво, което вижте това. Сега ще ви покажа първо ниво какво е. Нормално. Скипваме това, защото губим време. Това с контролите Double, AS, D, Mouse 1, T, Mouse 2, Build, Zoom, такова, Default. Q не помня какво беше. Не помня Q какво беше. В е да говорите на съотборниците си. Pass менюто Escape. Мапа е топ. Ще ги видите в игра. Не иска да видим. Да. Това е вашето царство. Вие трябва да стигнете до другото царство. Някакъв Кинг Минг. Значи има различни класове. Той е Ларела, който такова. Той е строител, инженер. Той е магиостик. Съпрон с абсолютно всички. Така биете с си дигате вратата и продължавате. Трябва да убиете и това. Като е такъв. Горе имате хил, мана и различни работи. Други. Имате различни, когато дигате левел, те са май само за едно ниво. И трябва с да събарате такива кули. Аз мисля, че музиката е много силна. Музик. Така. Добре, мисля, че защото няма да мога да чувате мен. Какво е това, брат? Писав шит. Добре. Любимия ми скил е това с камъните. Там дето го бърках. Аз това го няма. С дясно копче са пазите. Това е мапа, бе. Играта е много плавна. Мен този скил ми е любимия. Просто помитате всичко наоколо. Тук има такива магиосници, които може би ще ме унищожат. Нека кажа на моите да ме хилнат и сега да ме следват. Трябва да свалиме тези кули. Играта си има туториал. Много бързо ще може да се научите. Стига да имате играта безплатна Steam. И е просто много забавно, забавлявам вече доста време. Нивата не са толкова трудни. Само ако не ме набият много сериозно. Хилми. Нека първо това го изям. Добре, половината умря. Брат, това много му би, много сериозно му би. Дето го победихме, браво. Имаме лева, вече имаме нов скил. Супер гард. С Space ползвам скиловете. Ще продължавам да снимам някакви такива на безплатни игри в Steam. Което са? Това е тук. Така често мен този скил ми е любимия. Само минавате и изнасяте всичко. Трябва да събирате тези кули, когато примерно умрете, го пуска в кулите ви. Добре, това видя. Директно. Има и такъв строител. Добре, пичи, победихме кулата. Вече някакъв нов скил. Скил.
Вау. Изобщо не е топ този скил. Сега ще покажа какво е и да сте. Аз го казвам така, инженер. Не знам, вие как ще го кажете. Базирам когато се върна с инженера. Добре, пичи, това е мейджа, който може да стреля така. Това е топки. Следно съм влезнал на тренинга да ви покажа тия работи. Attacking the enemies! Attacking the enemies! Трябва да целите с фарбалата. Не е бързо. Ще моля го цепне така. Вижте! What the fuck пасиакта. Почти не съм играл мейдж. Ооо, ей този скил, Просто ей този скил. Да, е така си мърдате с Хикс и С, си мърдате камерата. Добре. Добре. Това е много яко. Е така може да си направите това и само. Да ги изнасяте. Може да хилвате и ваши хора, ето това. Трябва там сега на него. Добре, спис. Вече и той е батка. Вече и той е батка. Супер шот. Супер шот, ама кефи. Това е пичуи. Това е от Magical билдване. И това беше от този клип, пичуи. Не, няма да бъде този клип. Ще покажа и строителя. И строителя, ако имам време. И така, пичуи, това е строителя, който аз така се наричам. Макар че не. Той има скил, който може да хилва. Скила му прави е това нещо, което дава кръв. Примерно като напишат heal me, нали е така. Need help. Някой може да ви даде help, пичо. Ако е достатъчно умен. Сега, идва и по-яката част. Може да строите такива неща. И сега идва по-яката част, която може да ги изнасяте. Което е мега яко. Чувствам властта. Пичи, това е другия скил. Може да дойдете точно и тук, пичуи. Това е много полезно, като може да стигнете до противниковия противниковия замък. Може да строите и стълби. Така, самонвате материалите и строите стълби, пичуи. Ето това е стълбата, по която може да скачате и тук да биете. И пичуи, не може да строите само стълби или други глупости или такова. Може да строите и най-яките машинки, пичуи. Които трябва да излезете от тях, това да влезете. И ето виждате моя колко е нацепен. И влизате в замъка и ги изнасяте. И добре, пичи, смятам това да отклипа. Нямам какво друго да ви покажа. Смятам това да отклипа. И на мен беше забавно, надявам се на вас да ви е било забавно. Вече имаме Facebook страница, която може да следите кога качвам клипове и такива неща. Ако клипът ви хареса, дайте един лайк и се абонирайте за канала.